Здравейте и добре дошли в 9-ти епизод на най-щедрата поредица Рая на осмиците. Днес съм в Благоевград. На площадката на 4 осмици съм и чакам нашите късметлии. Елате да ви покажа как се прави. Тук сега. Така, нали се разгрява? Аз съм с рокля, но нищо. От мен една. Здравейте! Както така ви хващам, аз съм Рая на осмиците. Това е нашата площадка. Имаме една много готина игра и чакаме хора. Дали обичате да се набирате? По принцип да. Добре, искате ли да пробваме? Айде, приятно ми е. Да се представите. Миро. Да, Мирослав се казва. От Благоевград. От Благоевград, да, тук живея. Да, тук живеете. Аз какво се занимавате? Дистрибутор на млечни продукти. Добре, колко така средно правите набирания? Аз по принцип не се занимавам постоянно с набирания, но да. Сега не мога да кажа колко. Добре. Не се набирам всеки ден. А имате ли регистрация на 4 осмици БГ? Не. Условията какви са? Да. Броим набиранията, така. За всяко набиране печелите 5 лева. Така. Добре ли? Добре, да, става. Добре. Аз се надявам поне 10 да направим, нали? Не знам, все пак хайде, Миро. Хубаво е да загрееш, нали? Да, хайде. Давай, двамата ще загреем. Колената, какво беше? Такива ръцете, нищо, тия си загрея пък. Това ще те е малко неподготвени. Може лицеви да направим, ако искаш да загреем двамата? Това не е набирания футбол. Добре, айде. Готов ли си? Да. 3, 2, 1, старт! 1, 2, 3, 4, 4. 20 лева. Екстра, пак е нещо. Заповядай, Миро, това са твоите 20 лева. Благодаря много. Приятно ми беше. Здравейте! Аз съм Рая от 4 осмици. Имаме една специална игра в Благоевград с набиране. Как сте с набирането? Имате ли регистрация на 4 осмици? Аз имам това. Имаш. Това е супер новина, защото в този момент печалбата ти ще се удвои. Даваме по 5 лева на набиране. Тоест, ако направиш 10, няма да бъде 50, ще бъде 100 лева печалбата. С какво се занимаваш? Футбол. Футбол. Да. Значи си добре, предполагам, с набиранията. Да. Късмет. Си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Айде още едно. 8 можеш, давай. 8. 10 ще станат ли? 8. 8 и половина. Добре. Броим ги за 9. Защото си много готин и си усмихнат и ни се отзова на поканата. 45 по 2, 90 лева. Как е? Супер. 90 лева. Честито. Здравейте! Здрасти! Аз съм Рая. Аз съм Деси. На гости съм в Благоевград. Супер. Тук на площадката на 4 осмици. Да. Как си, Деси? Ти тръгнала си на някъде. Да видя децата. Тук ли живееш? Да, тук живея. А играе ли ти се на една игра? То не е игра всъщност, е спорт. Просто може малко да те раздвижим. Може, да. След работа може малко спорт. Офертата ми е 2 лева за коремна преса за жена и 10 лева набиране на лоста. Ти кое си избираш? Коремни преси. Добре, да ела с мен и да видим. Имаш ли регистрация на 4 осмици БГ? Не, нямам. Ако имаш регистрация, щяха да са 4 лева. 4 лева. За ще корем. се регистрирам. Заповядай и да видим колко ще направиш. Спортуваш ли по принцип? Не ти остава много време, сигурно с децата. Аз ти пожелавам късмет. Благодаря. Давай. Хайде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Още можеш още. 10 можеш още. До тук. 20 лева до тук. Давай, още можеш. Не мога. Добре, сигурна ли си? Да. Добре, заповядай 20 Супер, лева. благодаря. Късмет. Беше ми много приятно и на вас. Здравей, аз съм Рая. От 4 осмици, Рая на осмиците. Имаме една готина игра. Имаш две възможности. Или да се набираш, за жена е 10 лева, или коремни преси, като всяка коремна преса ще ти носи 2 лева. Добре. Коремни преси предпочитам. Добре. Не мога да се. Имаш ли регистрация на нашия сайт? Не, нямам. Ако имаш, щяхме да ти удвоим печалбата на момента.
Моля да ми се представиш с няколко думи. Казвам се Христина Ангелова, от тук от Благоевград съм си, на 22 години съм. С какво се занимаваш? Ами в момента работя в една логистична компания. Супер! И съм студентка последна година. Тук в Благоевград. Тук. Добре. Готова ли си? Да. Хайде, броя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50 ли са? 50 е супер! Току-що за тези 50 коремни преси ти спечели 100 лева. Как ти се струва? Ами, много добре. Докато си разхождаш кучета така просто в квартала. 100 лева. Заповядай. Много Честито благодаря. и до нови срещи. Да. Здравейте! Здрасти! Аз съм Рая. Много ми е приятно. Моля да ми се представите с няколко Николай думи. Манчев. Съм монтьор по професия от 20-30 години и така. Общо взето. От Благоевград сте си? Благоевград, да. Да, печелят ли ви се пари? Да. Днес даваме пари срещу набиране. Добре. Да Добре. видим колко ще изкараме. Имате ли регистрация на 4 осмици БГ? Нямате. Ако имахте регистрация, щяхме да ви удвоим печалбата на момента. Добре. Сега получавате 5 лева на набиране. окей. Заповядайте. Добре. Аз ще броя. 1, 2, 3, браво, 4, 5. Няма да се мъча Още за едно. 6. Добре. Айде, броим го за 6, защото сте ми симпатичен, а пък аз днес съм много благоразположена. Да. 6 набирания по 5 лева, Да. 30 лева. Благодаря. Със здраве да си ги изхарчите и до Благодаря. нови срещи. Вече се намираме в центъра на Благоевград и сега ще проверя колко благоевградчани знаят Аз съм българче. Здравейте! 1 минута може ли да ви отнема? Дали знаете Аз съм българче? За всеки ред на стихотворението ще получавате по 10 лева. Искате ли да пробваме? Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам първа радост е за мене. Добре, до тук имате 40 лева. Така, и оттам нататък не се сещам. Добре, 40 лева. Добре, Става ли? благодаря. Изчакайте да ви ги дам. Изчакайте да ви ги дам. Така, Ами така ще ви ги дам. Печели ли сте до сега нещо толкова бързо? не. Ето вашите Много съм 40 изненадан, лева. аз чак не вярвам. Ами Добре, няма, много благодаря. заповядайте. Много благодаря. Не го казах с парта, съжалявам. Здравейте. Не, не се. Здравейте. Не. Пари даваме веднага. Не. Задам на работа. Аз съм българче, така докато си вървим, може да ми изрецитираш, а аз ще ти дам пари. Не, благодаря. Не? Не, благодаря. Не. Добре. Аз съм Рая, от Рая на осмиците. Днес съм на гости в Благоевград и раздавам пари. И търся хора, които знаят Аз съм българче. И за всеки ред на Аз съм българче давам пари. Искате ли да пробваме? Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно. Любя, тача и милея. Аз съм българче и расна в дни велики, в славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Добре. Съм българче и свидна майка мене е родила. С хубост, какво обилна е родината ни мила. 16 реда са, както ги броихме ние на Аз съм българче, по 10 лева,
160 лева. Благодаря. Ако имахте регистрация на 4 осмици, щяхте да имате 320 лева в момента. Съжалявам. Няма нищо. Аз съжалявам. Исках да ви дам повече, защото сте много симпатична. Много благодаря. Какво ще направите сега с парите? Ще почерпя сина ми, който сега ще има един малък празник и ще го изпитам Чудесно. на Аз съм българче. Изпитайте го. Кажете, че носи пари да знаеш български стихотворения. Не знаеш кога ще ти потрябва, както се вече казва. носи любов в душата. Да, Изкуството е магия. да. Благодаря ви много. Аз За мен беше благодаря. удоволствие. Всичко И добро. за мен. Аз съм Рая от 4 осмици БГ. Търси хора да ми рецитират Аз съм българче. Искаш ли да пробваш? Супер! За всеки ред на Аз съм българче давам 10 лева. Ако имаш регистрация на 4 осмици БГ, печалбата става двойна. Имаш ли? Имам, да. Даже имаш 5 стотинки. Сега може да спечелиш 160, 320 лева за Аз съм българче. Знаеш ли го? Сега ще изпитам. Знам нещо. Добре, давай. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. До тук имаш 80 лева. Добре. Помисли си. Айде, са няма да ви взимам всичките пари. Добре, беше айде. Добре. Моля те да ми се представиш с 2 думи. С какво се занимаваш, как се казваш? Аз съм Крум, продавам хранителни добавки. Добре, на колко години си? 23. От Благоевград? Да. Супер. Добре. Заповядай. Това са твоите 80 лева. Благодаря. Честито. Здравейте. Аз съм на гости в Благоевград. Рая. Ще пробваме ли Аз съм българче? Добре. Старт е сигнала. Аз съм българче и силна майка мене е родила, с хубости, блага обилни е моята родина мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободен, свободно в роден край аз живея, всичко българско и родно, люба тача и милея. Аз съм българче и расна, дни велики славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко, да го римувам племе. Аха, добре. Така е, нали? Супер! 16 реда, по 10 лева, 160 лева. Не е шега. Сега, Да. ставате ми симпатични. Какво ще правите сега с Първото парите? нещо, което ще се регистрирам, Добре, Вашия. защото сега можеха да са 320 лева. Следващия път. Пак ще дойда на гости в Благоевград. Какво ще направите сега с парите? ами ще ги използвам за нещо, ще гледам да е полезно, но да не е все пак за ядене за пиене, ами така, защото сте спечелени да са стихотворение Иван Вазов, нещо в тази насока ще е. Добре, Може би супер. хубава книга. Това е. Поспортувахме си, припомнихме си Аз съм българче и раздадох точно 700 лева на Благоевград. Това е от мен. Ако искате да се срещнем, последвайте ни в социалните мрежи. Ваша Рая на осмиците.